душмања, а било време, па кажи на ту менге кој си? О истински биг бос, ту ја поздраве за најголемија, Джефат Патрона за жена му Гина, за тяхните съкровища принц Селимем Зоран, највече за тяхната принцеса Сара. С нея до него щастие без крај, семејството му е неговиот рај. При Джефат няма вали, няма грми, заштото Джефат е над тия нешта. Ти докато спиш, Джефат прави пари, това е моята съдба, брат. От Джефат загина любов до край, за Селим, Зоран и Сара, най-сладкият рай. Нека звучи този поздрав сега за тяхното семейство, любов и съдба. Студио Троян Мюзик.